Здравейте, скъпи приятели! Днес ще говоря за влизането на Исус Христос в Йерусалим. Всъщност, това е празникът Цветница, когато хората са поставили палмови клонки пред Исус. И това е една седмица преди Великден. Също така това е и така наречената Страстна седмица, както и последната Пасха на Исус с апостолите. Хората тогава са очаквали да дойде земният цар, който ще изгони римляните. Обаче дойде небесният цар, който ги призовава към прошка и покаяние за греховете, и който принася себе си в жертва за греховете на хората. Насърчавам ви с това слово. Нека да бъде слава на Бога за всичко, което Бог е направил за нас до тук, което прави, и за всичко, което ще направи за нас. Нека Бог да ви благослови.